and this is how it goes. И здравейте YouTube, аз съм Бедярката и днеска ще играем Clash Royale. Ще играем с един дек, който е X-Ball дек. Ще играем с X-Ball. Ето го и него. Миньони, Ice Golem, Ice Spirit, X-Ball естествено, Стрели, Inferno Tower, Mega Minion и Fireball. Нека видим как ще се справим с него. Сега пускам веднага X-Ball. Ей, няма веднага. Ще направя така и бързо. Ще го пусна, само да умрат. Хайде. Ева. Сега трябва да пускам да спамат. Добре, той ще си убие. Ева. Чупиха ми Инферно. Аз ми Инферно X-Ball. Така не почна да може да бие такова. Се чакам. Fireball директно. Ей го е. Всички токи жица. Почти го отнах на колата, добре, адски малко не остана. Ще им бутна колата. Нещо аз ще му пресна. Изкорявам милионите. Милиона. Не бих повече демидж, колко трябваше. Какво ви толкова от това принцес? Това бутна на колата. Бутнахме на колата. Не знам, защо го сложих даже това там. Сериозно ми така прецикато. Няма го бутна. Аз ще го бутна. Сега ще го бутна. Пускам тук всичко. Малко трябва да бави. Пускаме веднага. Добре, стрей. И това си умре. Няма се не взема нещо. Изобщо не съм. Това ти направи ми разказа играта. Добре, това беше добра игра, почти щяхме да го вземем. Сега се пробваме да го вземем. Ще играем срещу Джони. Нещо бързо трябва да не спам. Така. Сега веднага събирам за него. Тирано.
Той ще ме набие доста демидж. На... Това бутне. Ево, набихме доста демидж на колата. Чакаме. Директно фарбол ми пусна. Стрелите. Ей. Пускаме така. Добре, сега ще набира. Верно ли така се прецека? Нямаше как да го справим милионите. Просто милионите скелетите. Сега трябва да пусна вече този ексбол. Ева, пускам го вече. Ме интересува. Трес, те ще ми го щупи, естествено. Let's go. Бързо трябва. Стига! Верно ли бе? Как ще ви толкова малко моя кулата? Излага се, добре, стишките игри поне с малко ми бият, не с толкова. Добре, ако отваряме да тия вафли честа. 70 голд, 1 мега милион, Ice Spirit 9. Арме. 72 голд, 1 Hog Rider и 9 Ice Spirit. Нещо да имаме да го греме. Няма пари. Тук нещо. Може да реквестнем. Малко препен. Добре, благодаря ви. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало и давайте идеи какъв искате да бъде следващият клип. Лекнете го клипа и се абонирайте за мен. Благодаря ви и чао!